Днес искам да поговоря с вас за една голяма промяна, която ни очаква. Идването на хилядолетието на мира, за което се говори в Библията. Земята ще се преобрази и ще стане място без негативност, но това няма да бъде възможно за всички. За да преминем към тази нова реалност, е важно да работим върху себе си и да издигаме своята вибрация чрез любов и доброта. Ако останем в негативни мисли и постъпки, рискуваме да останем на старата земя, където ще има повече трудности. За съжаление, някои хора толкова много са се натоварили с негативност и карма от минали животи, че няма да успеят да се променят сега. Но за нас, които усещаме, че нещо ново предстои, това е шанс да направим първата стъпка към новия свят. Възможно е да има моменти на объркване и хаос, дори големи бедствия, но точно тогава трябва да бъдем силни и спокойни. Вярвам, че нашата задача е да излъчваме безкрайна любов и доброта, както ни учил Христос, за да помогнем на другите и да внесем повече светлина в света. Когато все повече хора започнат да живеят с отворено сърце и чисти намерения, Христовото съзнание ще се завърне в нас и ще можем заедно да изградим новата земя. Промяната вече е започнала и ние сме част от нея, стига да изберем любовта всеки ден. Благодаря ти, че беше част от моето вдъхновение днес. Ако се абонираш, ще можем да създаваме още красиви моменти. С уважение, Зорница Сребрева.